завинаги тази страна, която печели военния конфликт. Визирам в случая Руската федерация. Мен много ме очудиха думите, всъщност те са квинтесенция, събрано на абсолютно всичко до тук, което се промени в политиката, думите на държавния секретар на САЩ, новият държавен секретар Марк Рубио, който заяви в интервю, и той е цитиран от прес-службата на Държавния департамент, качено е там, следното, нещо, което е етично до преди една година. Продължението на конфликта с Русия унищожава Украйна, тя губи все повече и повече територии. Тук вече гръмките победи и фанфари от миналото за украинските победи митични вече ги няма. Той буквално заяви, ние финансираме безизходица, продължителен конфликт, в който Украйна се унищожава и губи все повече и повече територия. Това са неговите буквални думи. Украйна е върната 100 години назад, нейната енергийна система е разрушена, някой ще трябва да плати, за да възстанови всичко това. Някой трябва да плати тази сметка. Явно, че европейците ще платят, защото няма да сме ние. И ако си задеме въпроса, той си го задава този въпрос, колко украинци са напуснали Украйна, тази демографска криза, която в момента е в Украйна и колко сега живеят в други страни, то отговора за бъдещето на Украйна е доста мрачен. Така да ръководителят на Държавния департамент на САЩ обвини директно предишната американска администрация на президента Байден и демократите, че е накарала, че убедила хората, ние знаем много добре за медийните хватки и похвати, да вярват, че Украйна може не само да победи Руската федерация, но и да я унищожи. Една отколешна мечта, между другото, на дълбоката държава в Щатите. И тук той добави нещо много интересно, че демократите са започнали да разбират тази огромна заблуда.